Здравейте, казвам се Елена. Да, аз се казвам Георги. Аз съм Стела Стефанова. Да, аз съм Дечин Дионисиев Михов. Казвам се Георги Господинов. Аз съм Димитър Ружев. Здрасти, казвам се Бистра. Аз се казвам Марти и съм ментор на отбора Disasters. Марти. Всички просто ми викат Стела. Бистра, но понякога ми викат и Марти. Dancing Disasters. Аз съм Spellcaster в Disaster. И аз съм Disaster Builder. Lightning Storm. Стаменов. На 16 години съм. На 26. 16. 15 съм. 16. 15. На 15. 25. Защото ми е интересно. Като цяло ми харесва да строя разни неща, които така работят. Защото ми е интересно. Защото ми е интересно да конструирам роботи и да се занимавам с начина на работа. Още от малък ми харесваше да си играя с Лего и когато разбрах, че има така нареченото Лего да напреднали, наистина се зарибих по идеята да мога да кажа на робота какво да прави. И откакто разбрах, че има и състезание, до когато мога ще се явявам на него. Защото исках да пробвам нещо ново и реших, че роботиката ще бъде моето ново... нещо, което ще опитам. Защото е яко. Защото ми е интересно и е забавно. Наистина харесвам зеленото. Синьо. Синьо. Нямам любимца. Прозрачния. Зелени. Червен. Зелено. Но. Горе-долу. Да. Горе-долу. Може да се каже да. Да, много. Да. Много. Баскетболското куче. Тери Пратчет история от света на диска. Цялата поредица. За сега като че ли са поредицата от Пърси Джаксън. Още не съм я написала. По-скоро поредица Тайният кръг. Хари Потър. За сега не е ли чутото, но съм хванал да чета една друга, която ми изглежда по-интересна и май тя ще ми е любима. Тленни обвивки. Змия. Нямам любимо животно. Елена. Котки. По-скоро рис. Кочета. Лебед. Лъв. Знам, че е малко измислено, но обожавам дракони. Море. Пред лятото. Планина пред зимата. Планина. Нито едното. Планина. Планина. Море. И двете. Море. Най-много уча информатика, компютърни мрежи и английски. Математика и информатика е специалността, в която съм се записал в училището. География. Нищо в момента. Вече нищо. Математика. Математика и информатика главно. Математика и информатика. И карусите са много яки. Особено 120. 8-8. 120. 20-ката. 8-3. Такъв няма. Не съм по градския транспорт. 120. 111. Чета книги, слушам музика, гледам филми. Да пиша стихове, разкази, да слушам музика и да излизам с приятели. Да чета, да пея, да гледам анимета, такива неща. Да чета манга, да чета книги и да гледам анимета. Обичам и много да седя на компютъра. Тренирам. Играя на компютъра. Занимавам се с роботика, програмиране, математика. Обичам да програмирам, да играя карти и да се радвам на робота. Обичам да танцувам, да пътувам и да менторствам отбори по роботика. Рок. Рок и метал. Поп.
Лили Иванова. Рок. Стига да не е много досадна всяка. Рок. Екшън и фентази. Бих казал фентази. Екшън. Романтични комедии и ужаси. Психоужаси. Комедия. Няма право да ги гледам. Няма любим жанр филм. Екшън, комедия, фикшън. Плуване. Художествена гимнастика. Бих казал таеквондото. Нямам любим спорт, по-често играя в футбол. Футбол. Фигурното представяне. Сноубординг. Футбол. Да. Не съм го посетила, но искам да го посетя някой ден. Санкт Петербург. Варна. За това не съм сигурен. Да кажем София. Любим не. София. Май нямам. София. София. Говоря, да. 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 Английски и малко немски. Английски се опитвам немски. Да, испански, немски, английски. По-скоро не. Да, английски и малко немски. Шоколад. Храна. Баничка, кексче, такива вкусни работи. Захар. Шоколад и... Предпочитам шоколад и пица. Много неща обичам да ям, но предимно спагети. Шоколад, пържени картофи, сладолед. Любимото ми ястие е бабени сърни. Здравословна храна. Бих казал obstacles. Обстакалите. Обстикалите, това някаква мисия. Може би линейката и камиона. Човечето и къщата. Мисията, с която взимаме човека, който се намира до къщата. Офроуд препятствията, където роботът трябва да преминава препятствия. Зорите и Фред. Имам сестра по-малка. Да, по-голям брат. Малък брат. Не. Да, имам по-малък брат. Брат. Да, едно малко сестриче. Сестра. Не. Куче. Имах. Да. Не. Не. Куче. Беше удоволствие. И аз. И аз благодаря.